Но ти кога осъзна, че си станал възраст? Ами, Лили, аз не съм в възрастта, но може би първият път, когато съм се почувствал една идея по-голяма, било когато голямата ми дъщеря ме нарече тате преди около 7. Мамо! Деца! Какво правиш? Какво правите тук? Ами днеска е деня на детето, ние искаме да сме с родителите. А къде да сме? Къде без теб? Няма, Мартин, не съм без теб. 5 минути ми дай и се прибирам. Извинявайте, да, 7 минути, 22 страници и си тръгваме. Споко, ние сме тук, за да ви помогнем. Вие сте стари, трябва да се почивате. А ние сме млади, имаме много енергия и сме игриви. Вие, ама какво ни помага? Помага, вижте, имаме малко работа да свършим и ще бъдем заедно с вас. Обещавам. Искаме да сме с вас. Oh, the tractor's coming over. Прекъсвате много Много бързо. време ни дай. Само 5 минути. Марш по леглата! Yes. Лили? По-насам да сме се шест. Да. Вярите. Деца, тук сме, вижте. Тук. Дайте само да обхванем това пак, моля ви се, с... По-бързо трябва да ни прекъснете с марш по леглата. Нали? Добре. Спокойно. И Алики, леко се отдръпвайте отвън, защото ги натискате и буквално ги смачкате. Добре. Кая? Спокойно? Айде, още Ние 5 дойдохме минути, да 7 минути и си тръгвам и се прибирам. Спокойно.